Манчестър Сити срещу Севиля е един матч, който домакините трябва за пореден път или по-скоро за пореден път от началото на сезона, за да докажат, че са много по-класния противник. Защото в последните няколко мача гражданите сякаш понамалиха темпото. Тук аз ще играя един пазар, който си харесах. Едно първо по време крайен резултат, защото ставката е добра, а реално смятам, че няма нищо по-логично от това Ман Сити да победи още през първото по време, а след това да спечели боя. Освен ако не се пази и не се щади съвсем много, но смятам, че няма да е така.